Шанте Еванс откри резултата в матча след две точни изпълнения на наказателни удари. Сините феи успяха да поведат и Георги Бошков пусна в игра възстановената след операция на менискуса през октомври Радостина Димитрова. Въпреки старанието на Дунавки обаче, гостите приключиха първата десятка с 21-20 в своя полза. Добрата им игра продължи и през втората част и това логично доведе до 30-41 на полувремето. След почивката софиянки увеличиха водачеството си и бяха много по-прецизни от отбора на Дунав 8-8-0-6. Възползваха се от всяка грешка на домакините и третата част приключи при 44-62. Няколко съдийски отсъждания допълнително покачиха напрежението в залата и въпреки, че Дунавки дадоха всичко от себе си, не можаха да се поздравят с победата. За успеха на Левски най-сериозно допринесе Ралица Нанева с 26 точки, а за сините феи отлична игра направи Шанте Еванс с 33 точки и 8 борби. Жаклин Златанова записа 15 точки. На пресконференция след мача старши треньорът на Дунав 8-8-0-6 каза, че в защита неговите момичета са били бавни и тежки. Явно, че в този матч ние не играхме добре, но явно, че и съдиите, щом и двамата треньори имат претенции към съдиите, значи явно и съдиите не са били на нивото на матча. Това рядко се случва. Обикновено само единият треньор има претенции. Наставникът на Левски призна, че е заложил на натрупаната умора в тима на домакините и на атаката на Жаклин Златанова, за да не й се даде възможност за игра. Отбор на Дунав е отбор, който играе в Европа и те тази седмица специално са имали 3 мача и са имали 2 дена път. Значи реално те са имали един ден за тренировки. Този отбор на мен ми е ясно, че няма тренировъчен процес какъвто нашия. И двата щаба изразиха недоволство срещу съдиите на срещата. По-голям престъпник от Златин Караниколов аз не съм виждал. Иска да върнат женското първенство на нивото на съдийството в България, каквото и. Преди началото на първенството се събрахме и всички клубове единодушно бяхме против трети съдия в мача. Не може първенството да започва при едни условия и да завършва при втори. Това е малко, най-малкото некоректно. Даже отправям упрек към управител на съвета на федерацията, след като той е приел това решение. Красимир Трифонов добави, че по всичко личи, че баскетболната федерация се грижи само за интересите на съдиите, но не и за тези на отборите. Той допълни, че не се притеснява да бъде наказан за пореден път, но гарантира, че в Русе за последен път съдия ще свири по този начин.